Здравейте, трейдери, и добре дошли на YouTube канала на Master Trade Academy. Днес ще направим дневен анализ на валутната двойка щатски долар, японска иена. Както знаете, по традиция започваме с доларовият индекс, за да видим доларът на какво положение се намира и какво да очакваме като посока от него. Както знаете, в понеделник, вчера, ние очаквахме доларовият индекс да направи корективно движение, да се качи тук до тази зона, но той не продължи, не се изпълни точно така, а просто цената продължи в низходяща посока. Точно поради тази причина в момента девалидираме вече тази прогноза и сме направили нова прогноза, която по принцип е следната. Очакваме цената да направи корективно движение все още и продължаваме да очакваме цената да се върне до това положение, което е тук. Разликата е, че тази точка, защо сме я сложили, тъй като тук отгоре имаме една база, ето тази база не е тествана и имаме една конвергенция, която в момента се е образувала и не се е изпълнила. Още повече, че корективното движение, защо смятаме, че трябва да бъде евентуално до тази здравословна зона. Поради няколко причини. Една от причините е, че имаме два профита и половина изпълнени, което означава, че цената трябва да се върне горе-долу до това положение до тук. В същото време нямаме корективност, отделно имаме оставен гап на дневна времева рамка. Още повече, че тази обръщаща формация ППРД, нейният take profit съвпада с зоната на ОТ, което от своя страна можем да очакваме обрат от тук нагоре. Още повече, че цената се намира в доста силен демант, който демант ясно се вижда долу в зелено, така че можем да очакваме отскок евентуално от тук нагоре. Нека сега да преминем към щатски долар, японска иена, както казахме, за да видим какво се случва там. Щатски долар, японска иена все още е в низходяща посока, но вчера имаше промяна в структурата на основния тренд. Остави след себе си и гап, който също не е взет, като този дневен гап съвпада също и с седмичният гап. Ето седмичната времева рамка. На седмична времева рамка цената се намира в дневен дамант, ето го дневния дамант, който от своя страна виждаме, че е започнала да се изпълнява тази формация, обръщаща формация ППРД, чието take profit се намира ето тук. Take profit на тази формация съвпада перфектно с базата на месечна рамка, която не е тествана. Ето тук имаме една база, която база въобще не е тествана, което означава, че бихме могли да очакваме низходящото движение. От тук, от дневния дамант, по-скоро се очаква възходящо движение за затваряне на този седмичен и съответно дневен гап и възобновяване на низходящото си движение надолу. Нека да видим какво се случва на 4 часа рамка. На 4 часа, както виждате, цената започва да прави вече все по-малки свещи, започва да губи своята инерция и от тук нагоре вече можем да очакваме някакво корективно движение, както казахме, до тази зона. Още повече тук имаме и зона на равновесие, което зона на равновесие допълнително ни подсказва, че цената би трябвало да направи корективно движение преди да продължи низходящото си движение към месечната база. Това беше прогнозата за щатски долар и японска иена. Ако харесвате това, което правим, моля абонирайте се на нашия канал и ни подкрепете, за да продължим да го правим. За вас не означава нищо, но за нас означава много. Желая успех на всички